Днес се отправяме към едно от най-внушителните древнотракийски светилища по нашите земи – Глухите камъни. Светилището е разположено върху 4 скални масива, разделени от дълбоки проломи. Намира се в най-високите части на източно-Родопския рид гората, при надморска височина 500-560 метра, в землището на село Вълче поле. От тук се открива поглед и към началото на язовир Ивайловград, при село Бориславци. Почти всички скални масиви в околността са маркирани с трапецовидни ниши. Регистрирани са също така и засводени, кръгли и правоъгълни ниши. В подножието на най-западния скален блок са издълбани 2 килии, чието датиране и предназначение е обект на догадки. В южния край на скалата са изсечени стъпала, които водят до резервоар за вода, издълбан в скалата. На площадка в основата на скалата са открити основите на църква от 5-6 век. Вероятно тя е изградена върху езическо светилище. Южно от скалите са открити основите на различни сгради, които вероятно са имали представителен вид, както и останки от крепостна стена. От артефактите интерес представляват съдове, служили за преливане на течности, мраморна плочка с изобразен на нея символ, както и монети, една от които от елинския град Абдера, намирал се при устието на река Места. Името на мястото Глухите камъни се свързва с факта, че там няма ехо. Ако клиповете, които правим, ви харесват и идеята да показваме и опознаваме красотите на България, може да ни подкрепите като споделите видеото с приятели и се абонирате за канала. Натиснете камбанката, за да сте винаги информирани за наличието на нови видеа.